работи. Наричани на печени ребра така опънана. Много се хубави. Даже и тук веднъж ще се върна. След първия ден ще ги запрем да видим. Да. Ако няма да може да го изцепим и да почнем да се спусваме. Растехер. Не, да слушаш, че се писам. Нема, слушаш, няма да залови дуе. Че после да сложим на интернет. В петък викаш да дойдеш да пием една рекия ски да озеле. Или пак не ще. Когато съм искал викам. Не, когато си имал работа или си... Мисля, че съм свободен. Тя да ги какво да направи, после не сигурно, че ще го познае. Чак, не го пипи. Чакай малко, искам само да видя какво се вижда сега. Тук е на отражението. Ти си затънал. Ти си затънал пред него точно. Не,